И здравейте YouTube, аз съм Expro Gamer и с мен е Елистус, ето го. И днес ще играем мини геймс, Hide and Seek. Ето, ние сега почнахме. И Елистус, Да. ще дойдеш ли с мен да се скрием заедно? Зависи какви предмети. Аз се крия на един покрив, ето на този май беше, и ги бутаме. Да. Искаш ли? Ами не знам, ще видим. И ето аз съм Това съм сам. Аз съм кварцов блокче. Аз ще да онзи покрив, ама ми забива нещо. Чай само. Добре, аз съм сам, къде да идам? Чай. На мен ми забива, човек. Аз отивам на онзи покрив. Омага, знаеш как ме връща сам назад? Ето, убиват ме, заради тоя лак нещастен. Така. Бързо, бързо. Чакам 22 секунди. 20 или 22 беше. Ето. Така, сега да намерим Елистус. Елистус. Къде да ме убиш? Аз съм нъгъла на тази черната къща. Нъгъл. Да. Идвам. Значи, върши един ме гони, ще ме убий. Убивам. Добре. Чай сега аз тук гоня. Убивам. Още едно кварцово бокс. Ама айди де, фани го де. Аз имам вече дъма меч. И дървен и дъма меч мога да имам. Вече. Ами, ако ти е дървения на второ място, кликаш върху него и тъкно да го преместиш на първото място и ти се получава дървен меч. Да, аз това днеска го направих така. Стана ли си да ти кажа? Да. Ето. Дали може да будиш трева? Не, само блокчета. То тревата не е ли един вид блок? Не, ти лут ли си, бе? Си съм солидно. А-а. Ето сега един го убих, както видяхте, всъщност двама бях килнал. И Елистус, сега малко да ви поговоря, ако иска. Няма какво да ви казвам, ако някой иска да сме с нас, да пише на лично или в коментарите. Ние ще видим колко е добър. Може би ще го гледаме като лява. Експро, виж тук съм. Къде си? Ага. Така. И това ще казвам. Да, на лигата тия клипове, които бяхме ги качили, четвърта част, трета и четвърта май бяха, няма да може да ги качим. И ще имаме също така специален гост, който е снимал в Minecraft България Survival епизоди. Наш приятел, нали така, Елистус? Но това по-нататък. Да. И да, затова за лигата тези части няма да може да ги качим, защото всичко се разпадна и просто само първа и втора ще може. Те са качени. Вижте ги. Днес може би ще направим още един-два епизода на лига. Да. И така, някой иска да снява с нас да пише на лично. Но Независимо дали ще пише, то ще има скайп в дескрипцията, независимо дали на Expro Gamer или на мен, ние ще обсъдим заедно. да, ще видим сега като спрем клипът. И аз смятам, вада ли е да е от нас или да продължаваме? Ами да продължим още малко. Добре, докато свърши поне играта да си я довършим. Да, имам 60 секунди, още 68-67. Дена този път да се чувам, защото на миналите клипове бяхме много тихи на лига. Да, за това няма да кача другите епизоди. Качил съм само първа и втора част, на които се чува по-силно. Много съм тихи за това. Да. Но така се е случило. Да. Просто това не бяха първите клипове на лига и не знаех как ще звучим.
Да, и без тъпи коментари също на на Майнкрафт, като снимаме за този Hide and Seek. Да ни вземат да пишат те листо с такива някакви тъпи коментари. Та най-тъпата игра, как може да играете? Ами, защото би трябвало да знаете, че ако не пишете тъпи коментари, ние ще ги отсняваме и ще ги премахваме. Да, разбира се. Виж къде съм. Аз съм покрай. И да, това бях аз, Expro Gamer, и се надявам да ви е харесал. Да, айде, чао.